Добър ден, здравейте и добре дошли! Аз съм Елто Драйв и днес е време за поредното практическо видео в нашия канал. Виждате, сам съм в автомобила. Какво ще правим днес? Днес се прибирам от Ботевград. Ходих да правя едно обучение там и реших, че на връщане ще е много подходящо да запишем едно видео на тема как трябва да се движим на автомагистрала, къде трябва да сме разположени, как да изпреварваме. Нещо много важно, все още не сме се включили на магистралата. След малко като обърна камерите ще го видите. Така че първото нещо, което ще направим е включване на автомагистрала. Магистралата има цели 3 тунела, единият от които е в ремонт, така че надявам се да успеем да ги хванем и тях. Да ви обясня и как трябва да се движим в тунели, кога трябва да превключваме на светлини. Имайте предвид, ще се движа без екстрите на автомобила, т.е. няма да си ползвам круиз контрола и автоматичните светлини. Ще се ги цъкам ръчно, не че ще ги видите ръчните светлини, кога и как ги пускам, но изключвам ги на 0 са. Така че изключваме ги тях, пак казвам, без темпомат и се надявам да се получи едно много добро видео. Ако все пак видеото ви хареса, надяваме се да се получи. Не забравяйте, палец нагоре, абонирайте се за канала. Много скоро предстои да качим и видео за преминаване през пътен възел в абсолютно всичките му посоки. Дясно и право е много лесно, но левият и обратният завой са малко по-специфични, така че ще се опитаме да ги направим и тях. Ще има качване на Б категория, така че абонирайте се за канала, за да не изпускате следващото видео. А пък долу в коментарите можете да кажете вие какъв тип видеа искате от тук натам и какво не ви е харесало или какво ви е харесало в днешното видео. Чувствайте се свободни да коментирате. За нас това е важно, за алгоритъма на YouTube също е важно. Така че бъдете свободни да коментирате. Не забравяйте, понеделник, сряда и петък аз вече се включвам в движението, гасим аварийните светлини, левият мигач, гледаме да няма никой в огледалото. Оцелих възможно най-гадната отбивка, за да спра. Мисълта ми беше, не забравяйте, понеделник, сряда и петък тук наживо в канала, пък се говорим за лекции, безопасно движение по пътищата. Хвърлям поглед от време на време на дясното огледало на камерата, да не я загубим някъде по пътя, защото ни е важна. Понеделник, сряда и петък, 5:15, 5:30 някъде стартират лекциите по безопасност категория Б. През седмица стартираме наново, така че всеки един, който не се чувства достатъчно добре подготвен за теоретичните изпити, няма никакъв проблем, може да влезе и да слуша. Също така, долу пък в описанието на видеото ще намерите линк и към каналът ни в Discord, където 24/7 можете да задавате въпроси, свързани с безопасността на движението. А пък всеки един, който иска, сега много наистина казвам, който желая, аз не държа, но ако желаете, оставям линк и към Revolut, който иска, може и да ни подкрепи и с нещичко там. Тук имаме ограничение на скоростта 40 км в час, до тук беше 60, сега стана 40, намаляме на 40. Сега ще ви се стори той колко бавно кара. Имаме един десен мигач да пуснем, десен сигнал, за да кажем на останалите, нали, че ще хващаме посока София. И от тук става самото включване на магистралата. Това е подходът към нея. Даваме газ, ускоряваме, тук ограничението все още е 40, нещо, че хората са го задраскали. Имаме знак пропусни движещите се по пътят с предимство. Левата лента свършва, трябва да се изместят в нашата лента. Основното, пак казвам, пропусни движещите се по пътят с предимство. До тук, каквото било като ограничение, от тук натам става 140 на магистрала. Имаме лента за ускорение. Идеята е да я ползваме като такава. И когато видим, че в съседната лента има товарен автомобил, както в нашия случай, нека ще отпускаме газта, просто за да пропусна товарният автомобил. Караме все още в лентата за ускорение. Ето тук тя свършва. Вижте как товарният автомобил мръдна леко вляво, за да ми осигури по-лесното включване. И след като се убедихме, че няма никой в огледалото, в краят на лентата за принудително спиране, просто тогава беше най-безопасно, се прибрахме. Лентата за принудително спиране, не ускорителната лента е по-правилно. И така, караме се в дясната лента, сега ще ускорим и за да настигнем товарният автомобил, да ви покажа пък как трябва да се случи изпреварването. Горе-долу, като виждате, че карате по-бързичко от него. Настигаме го, пускаме левият сигнал, поглеждаме в лявото огледало, виждаме, че там има един бял автомобил, пропускаме го и след него се пристрояваме ние в лява лента. Даваме газ, за да го изпреварим
и гледаме да се караме в ограничението. Имайте предвид, в момента съм на 120. Сега не се прибирам като го видя в дясното огледало. Прибирам се като видя автомобила, който съм изпреварил в вътрешното огледало за обратно виждане. Вие не го виждате, просто няма как да пусна огледало и камера и там, защото аз няма да виждам нищо. Но това е идеята. Това е най-безопасното прибиране. По-рано, особено то както е с висока скорост, вие една идея решите да намалите скоростта на движение, става опасно и много лесно може да се стигне до предпоставка за происшествие. Затова, пак казвам, когато го видите изпреварваният автомобил във вътрешното огледало за обратно виждане, тогава се прибирате обратно в дясната лента. Ускоряваме пак да се стигнем нормална скорост на движение, 120. Повече от 120 няма да караме, защото наистина ме трябва да не паднат камерите, не са от най-добре закрепените такива, нищо, че може би изглеждат много стабилни. Но да, караме се с 110-120 км в час. Като разположение трябва да използваме най-дясната свободна пътна лента, което ще рече тази тук вдясно на нас е такава. Само че аз не бях сигурен дали е такава или не. Буквално наистина, признавам се, не видях знака. Затова останах в средата. Сега обаче виждам, че нашата лента става лява. Пускаме един десен мигач и се прибираме в дясната лента. Тук видяхме знаци забранено изпреварването. Ограничение на скоростта 80 км в час. Видяхме и светофарът за реверсивно движение. Виждаме и тунелът. Когато наближим тунел, винаги трябва да го правим с включени къси светлини. Така че включваме късите светлини и си караме с 80 км в час. Нещо, което не знам дали се го спомняте от лекциите, но там, когато говорихме за светофарите за реверсивно движение, казахме, че от лява лента не мога да се пребера в дясна заради маркировка. Всъщност от лява мога да се прибера в дясна, но от дясна не мога да отида в лява лента заради маркировката. На лекциите маркировката беше двойна прекъсната. Обърнете внимание, тук маркировката е единична прекъсната линия и нямам абсолютно никакъв проблем. Мога да се пресичам, нали? Стига да се сетим, че в началото имаше един знак забранено изпреварването, което пък автоматично ми забранява да изпреварвам. Но ако нямаше такъв знак, всичко ще да е наред. Тук отново има една лента в ляво, в дясно. Видяхме знакът за началото на тази лента. Ние обаче, понеже изпреварваме товарните автомобили, оставяме в средната. Най-лявата оставяме за тези, които ще ни изпреварват нас. Ограничението на скоростта е 110. Обаче в трафика, тук специално 110 няма как да вдигнем. Прибираме се с десен мигач в дясна лента, защото тя е най-дясната свободна. Пак казвам, правилото на магистрала е най-дясната свободна пътна лента. И когато това тук стане лента за принудително спиране, ще се пусна левия мигач и ще се измести оттатък. Ограничението е 90. Карам с 90 и виждам как един камион иска да ме изпреварва отляво. Какво търси този камион, там не мога да ви кажа. Тук падаме на 70. Има и ремонти. Малко по-аварийно спиране, намаляне на скоростта. Ако идеята беше за още една идея по-аварийно спиране, задължително пускайте и аварийните светлини, за да предупредите тези зад вас, че скоростта пада много рязко. И така. И тук вече се караме с скоростта на колоната. Ограничението, пак казвам, беше 50. Видяхте знака. И гледаме да не го превишаваме. Тоест, ако колоната почне да се движи по-бързо, не оставаме с 50. Вижте знакът за дистанция. Къси светлини. На къси светлини сме заради тунела. Предполагам, видяхте знака за дистанция в спряло положение. В движение дистанцията между автомобилите не трябва да бъде по-малко от 50 метра. Това е нещо, което много трудно бихме могли да го спазим, защото означава, че трябва да спрем. Но да, опитвайте се да спазвате, съответно увеличи дистанцията. Ако забелязвате, вече не съм супер близо до камиона пред нас, за разлика от Мерцедеса зад мене, така наречените Меркендеси. Нямам нищо против марката, наистина много ги харесвам като автомобили, ама Меркендеса зад нас кара малко по-близо, отколкото трябва.
Тук между другото също има светофар за реверсивно движение. Вижте как на средната лента светофара продължава да свети зелено. Нищо, че нямам никакъв вариант да вляза в средна лента. Нали, това не трябва да е така. На дясната лента супер, над лявата лента трябва да имам червен хикс. Няма нищо при мен там. Но да, караме се с 50, учебни сме, спазваме си ограниченията, който иска да не се сърди, който иска да не ни се сърди. Това е положението. 50 е докато свърши ремонта, той свършва там малко по-напред. Тук има знак дясната лента свършва, трябва да се изместим в лявата. Само че с ремонта познайте кога и как може да се случи това нещо. Оставяме леко в забранената маркировка, просто защото няма къде друга да караме. Пускам обаче един ляв мигач, за да кажа, че в момента, в който свърши ремонт, аз ще се вляза в дясната лента. Ето тук е знакът край на всички ограничения. От тук натам може да се продължим да се караме с нормална скорост. Това 100 не беше за нас, беше отляво за някой друг е. Така че караме се до 140 почти. Настигаме камиона. Ляв мигач. Поглед в огледалото. Няма никой. Отиваме в съседната лента. Оставяме с пуснат ляв сигнал, докато изпреварваме. В момента, в който се изравня с него, пускам десният сигнал. Чакам да го видя във вътрешното огледало. След това обратно в дясната лента. И тук пак дясна лента за по-бавно движещите се. Имайте предвид тук на магистралата. Ако трябва да спазваме правилата, всички трябва да карат в тази лента. Идеята е, че тя е за камионите, тъй като в момента качваме наклон. На камионите им е изключително трудно да развиват високата скорост, с която могат да се движат от 100 км в час нагоре по бейра. Тези, които не могат, идеята е те да се карат тук в тясно, където съм аз в момента. Между другото, има още един зад мене, който кара в най-дясна лента, нещо, което евала на човека браво, баварец е, уточнявам. Така че да не съм чул, че БМВ-тата, всички дето карали БМВ-та били състезатели, карали не както трябва по правилата. И така, наистина се надявам видеото да ви е полезно. Много хора питат, добре, как трябва да караме на магистрала, така че да не сме опасни за себе си и за останалите, как да се избираме подходящата скорост. Скоростта трябва да бъде такава, че вие да се чувствате сигурни. Тук ще трябва да изпреварвам товарният автомобил, само че в съседната лента има трафик. Пускам си сигнала да кажа на останалите какво искам да правя, отпускам педалът на газта, защото настигам камион. Чакам да мина и последният автомобил, който е там, за да мога да вляза в средна лента. Внимаваме с дупките. Изпреварваме с товарният автомобил и след това обратно с 10 мегач, след като го видим във вътрешното огледало, дясната лента. Наистина се надявам да ви е полезно и пак казвам, когато си избирате скоростта на движение, тя трябва да е такава, дали тази камера се гътна, вътрешната, тя трябва да е такава, че вие да се чувствате сигурни, да не е прекалено ниска, защото ниската скорост на автомагистрала също е много опасна и пък съответно да не карате с превишена скорост. Ляв мигач, настигаме камиона. Виждаме в огледалото няма никой, минаваме с една лента, минаваме и още малко по-вляво, защото камиона е застанал леко по средата между двете ленти и пак след като го изпреварим обратно най-дясната пътна лента. Просто тя е най-дясната свободна. Нищо, че е разбита и телефона вътре се платушка. Караме така. С ниската скорост, пак казвам, за да може да пазим и автомобила. Тук имаме ограничение 120, аз съм с 90. Мисля, че няма смисъл да го коментираме. Добре, няма ли да свърши тая дясна лента, бе, да и се не знае. Не ми е кеф да карам тук. Знак. Ето ви знак. Най-дясна лента за нас. Средна лента пак за нас. Най-лявата лента беше забранена за товарни автомобили. Има ограничение 80 на км в час, когато се движим в тунел. И паднахме на 60.
Сега ще пусна левият мигач, защото наистина ще изпреваря камиона, че е много бавен. Просто изчаквам трафика в съседната лента. Ето го бавареца, който караше в дясна лента до сега. Врачански. Минаваме съседна лента, за да изпреварим камиона. На този зад нас с джипа не съм отнел предимството, защото човека си кара с моята скорост, аз съм с неговата. Айде пак камерата. И си мисля, че и се прибираме после обратно в дясна лента. Нали, пак казвам, най-дясната свободна лента. Такова е правилото. Не, защото аз така го искам и съм си го измислил. И пак като настигнем камиона ляв мигач, съседна лента след джипа и после обратно с десен мигач, като видя товарният автомобил, който изпреварих, се прибирам в дясната лента. Все още сме с ограничението 80. И си мисля, че тук някъде тази дясна лента трябва да свърши и да стане наистина лента за принудително спиране, за да мога да се изместя и да карам по-нормално. Да, ето тук. Даваме малко газ, няма да дадем газ. Човека ме пусна. Супер, браво, пиче, така се прави. Благодарим на колегите от Враца, които показаха как се кара колегиално, видяха, че лентата свършва, видяха, че искам да се местя, видяха, че тяхната лява лента е свободна, изместиха се по-вляво, за да ми улеснят живота на мен. Така че, освен всичко друго, освен да караме по правилата, е много важно да бъдем толерантни на пътя спрямо останалите. И да правим техния живот също по-лесен, така както искаме на нас да ни е лесен живот. Ляв мигач, поглед в огледалото, няма никой. Минаваме съседна лента. Да изпреварим камиона, тая камера падна тотално долу. И сега обратно с десен мигач в дясната пътна лента. И някъде ще е хубаво да спрем, за да нагласиме тая камера лявата, че от многото неравности и тотално се промени ъгъла на гледане. Сега имайте предвид ситуация. Нещо се е случило по автомобила. В случая камерата ми се била килнала. Не от най-фаталните неща. Тоест не мога да пусна десен мигач, да вляза в лентата за принудително спиране, да спра там, да се опра, за да си продължа записа. Глупости на търкалета не искам да слушам и не искам да правите. Тази лента за принудително спиране е само поради повреда на автомобила или влошено, нарушено здравословно състояние на водача и пътниците. И за нищо друго. Ма ходила ми се до тоалетна, ми ще стискам. Ама килнала ми са камерата, ми майната й. Така че карайте по правилата, по този начин пазите вас, пазите и всички останали, а да не забравяме, че главното ни мото е пази се на пътя, по този начин пазим, пак казвам, и всички останали. Дали ще се намерим някъде отбивка? По-скоро не. Но пък аз мога да изтествам нещо друго, защото аз имам достъп до камерата. Ама всички звуци ще бъдат много отвратителни от тук натам. Мисля си, че имаше една бензиностанция малко по-напред вдясно. Ама дали има или не, сега ще караме на усет. Няма никой в лява лента. Доверявате ми се. Минавам покрай камиона. Оставям с пуснат ляв сигнал, че го изпреварвам. И след това, като го видим във вътрешното огледало, десен мигач и се приберем обратно в дясната лента. Ето така. Наистина ще чакам долу в коментарите да напишете какъв тип видеа искате да гледате, дали искате някакви такъв тип видеа, по-практически съвети, как да караме малко по-безопасно, как да изпреварваме други автомобили, примерно движение извън населено място, планинско шофиране. Тук сме с ляв мигач, изпреварваме колонката от автомобили. Не си мислете, че карам с хипербързо, карам с 120. Колонката от автомобили е заради един камионче, което най-вероятно се кара с Б категория.
който кара една идея малко по-бавно. Между другото, през цялото време, когато съм в лявата лента, не знам дали чувате, но мигачът цъка и сега с десен сигнал, след като изпреваря камиона, се прибирам обратно в дясната лента. И като достигна ето тук следващите автомобили, пак по същият начин. Левият сигнал, лявата лента, изпреварваме си ги и като ги изпреварим безопасно, се прибираме обратно с десен сигнал в дясната пътна лента. Да, малко е шарене по пътя ляво-дясно, но пак казвам, такива са правилата. И който ми твърди, че на магистрала в час пик мога да си карам където си искам, да ми посочи член или не от закона за движение по пътищата, а пък аз тук отдолу ще ви оставя членът и алинеята, които ми казват, че трябва да се движа в най-дясната пътна лента и изключенията от правилото, които за съжаление не се прилагат на автомагистрала. Тук покрай камионите дали можеше да се спира? Имаше ли отбивка? Мисля, че имаше. Да, десен мигач, води се за паркинг. Минаваме през лентата за принудително спиране, просто за да нагласим камерата. Спираме ето тук вдясно. Там има и колеги DIG. Пускаме едни аварийни светлини. Просто наистина трябва да се оправя камерата, така че връщам се в колата буквално след мъничко. Тук сме. Тя е максимално стегната, просто понеже не е оригинално. Закопчаване така се случва. Така, включвам се директно на предавка. С Тойотата съм, ако не сте разбрали. Тя е с автоматична на скоростна кутия. Гасим аварийните, пускаме ляв мигач и почваме полека да се включваме в движението. И понеже тук нямам лента за ускорение, гледам да го направя така включването, че да не преча на колегите и да успея да се включа преди останалите. Сега ще се преберем леко вдясно, тъй като има автомобил. Айде! И в момента, в който стане безопасно, се включваме обратно на самата магистрала, пак с ляв мигач и поглед в лявото огледало. Ето ви извънредна ситуация, нещо, което не очаквах, че ще ми се случи да го правя. Направихме го. Ето така се реагира. Пак казвам, там си имаше уширение допълнително вдясно, извън лентата за принудително спиране. Колегите DIG извършваха проверка. Имаме ограничение на скоростта 120. Караме се с 120, дясна лента. И така. И имам питане, мога ли да пия кафе докато карам? Че не мога да се говоря по телефона, ми е ясно, че не мога. Мога ли да пия кафе? И мога ли да пия вода? Не правим реклама на водата, но мога ли да пия вода? Реално виждате, пускам волана, придържам волана с крак. Дали е най-безопасното нещо или не, е тема на друг разговор, но нещо забранява ли ме го? Правете го само единствено, когато сте сигурни в себе си. Иначе изтайте малко, спрете някъде и там го направете. И така. Надявам се да ви е било полезно видеото, да ви е било интересно. Правилно тук натам няма какво по-различно да ви покажа. Ако е така, палец нагоре, абонирайте се за канала, ако не сте го направили, и споделете видеото, коментирайте и така. Благодаря ви, че бяхме заедно и виждаме се следващия път.